Господи, слава да бъде на името Ти, благодарим Ти, че ни събираш отново в Твоето име. Дошли сме, Господи, всеки със своя проблем, всеки със своята нужда. Молим Те да ни погледнеш, Отче Святи и правени през жертвата на Твоя Син, и да ни помилваш. Имаме нужда от помилване всички. Господи, сме за осъждение, всички сме грешници, но молим за помилване в името на Исус. Молим и за изцерителна сила, за изцерение. Молим и Те за утешение, за освобождение от насилието на блокавия. Все повече и повече стават и млади, и стари, атакувани от нечестиви духове. Да, Господи. Делата на антихристите се увеличават и затова Те молим, дай сила на църквата си в борбата и срещу тъмните сили. Молиме Те, Господи, изпрати ангелите си, армия от ангели в България да воюва срещу магиосници, окултисти, сатанисти и други слуги на дявола. Разпръсвай ги, Господи, и съсипай делата ми, прави магиите им нищожни. И освобождавай насилваните от дявола. Господи, слава да бъде на името Ти. Алилуя! Алилуя! Слава да бъде на името Ти. Господи, обличвай народа си в сила. Пълвай ни със силата си, души святи. Алилуя. Сега Те молим за сестра Цветанка, има проблем, Господи, изцерия, докосния. Тя си отива след малко. Утре ще ходи на лекар, моля Те, лекар над лекарите. Ти си универсален лекар и лекуваш всяка болка и страдание. Изцерия, Господи. Моля Те, дай съвършено здраве, когато отиде на лекара да я върна, че е здрава. Благослови нея и Николай. Благослови всички Твои люди, Господи. Моля Те, благослови ние, които са измамени, излъгани, подведени и примамени от този свят. Моля Те, помогни им като на блудния син да се свестят, да се опомнат и да се върнат при своя небесен Отец. Благослови събранието ни, в Твоите ръце се оставяме. Амин. За Цецка един комбайн, такъв миксер на стойка, бие някаква бяла храна в стъклена купа. Млеко ли е, кола е гъсно, такова и го разбира. Може би някаква храна трябва да си правиш, да минеш на някакво хранене. Брат Христо има. Каза там да изпрати ангели Авремия. Да? Армия ангели, като да. И виждам някакъв автомат, ама не виждам кой го държи така към мене, така автомат, който ще настреля. Какво е? Държи? Автомат виждам. Ще има наказание за магиосници, защото те не се опомняха, не се вразумиха. И аз си повтарям сега. Когато усетите сървежи по тялото, когато усетите нападение, когато усетите, че нещо изблъска, давайте и казвайте, магиотнически душе, в името на Отец, Син и Святия Дух ти заповядвам, върни се върху главата на магиотник. И ще видите как хората ще бъдат освобождани. Двама души се обадиха, както се лежат или както се седят, тук ги удара нещо. Това е работа на магиотник. Активизират се срещу църквата, горко им. Горко им, защото на два пъти Господ ми показва, че праща небесна армия за борба срещу магиосниците. Поканени са магиосници от Индия, специалисти, да воюват срещу църква. Горко им. Затова използвайте името на Исус, използвайте името на Триединния Бог. Усетите ли тия сърбежи по тялото или нещо ви удра или нещо ви бута, говорете го, защото ви усетихте сега, като почваме да се молиме, изпрати армия срещу магион, веднага идва сила. Веднага идва сила. И това не е за първи път. Том изговоря тия думи, веднага усещам сила и помазание. Това означава, че Бог иска така да се молиме и да воюваме. Освен това, и на мене, и на времето на брат Чико беше казано, ще устоят, идват тежки времена,
телото е, само ние които се обличат в сила отгоре. Обличайте се в сила отгоре. До сега искам да ви кажа, защото в самата стана дума, Боримира, майки и други кръстници там ги събират у дома и ги кръщават, не знам кой ги кръщават и се препират, че те имат Святия Дух. И не си дава сметка какво значи Святия Дух. Святия Дух е Бог. А те едно го имат като домашен любимец или нещо и са му командири и те казват, Святия Дух ще направи това. Но такива учители има от Америка, които Святия Дух ще това направи, това направи и той има господар. Святия Дух, ама на ним пише, имате ли Святия Дух? Такъв израз нема Библия. Приехте ли Святия Дух? Като господар, като Бог. А не като слуга, като Бог. Скъп гост. Скъп гост, казвам. Да. На всички виждам, да я си търпи. Казвай си дума.
всичко в Тебе имам, о Христе. Ти си сам желание мое, всичко в Тебе имам, о Христе. Будьте в моята душа, виждащи и даващи тишина. Na nebe to čudna slava, na
14-те, съм наблизо. 514. Съвсем наблизо е. Има една хубава песен, не я знаем Исус, но име сладко. Мен. Защото Господ наши
девета глава от Евангелието на Светия Евангелист Матея. Тогава той влезе в един кораб, отплува обратно и пристигна в града си. И ето донесоха при него един разслаблен, сложен на постелка. И като видя Исус, вярата им каза на разслабления: дерзай, чедо, прощават ти се греховете. Тогава някои от книжниците казаха в себе си: той богохулства. А Исус, като видя помислите им, рече: защо мислите лошо в сърцата си? Защото кое е по-лесно, да кажа: прощават ти се греховете ли, или да кажа: стани и ходи? Но за да знаете, че Син човечески има власт на земята да прощава грехове, тогава каза на разслабления: стани, вземи си постелката и върви от дома си. И той стана, взе си постелката и отиде от дома си. А народът, като видя това, почуди се и прослави Бога, който е дал такава власт на човеците. Когато минаваше оттам, Исус видя едного човека на име Матей, седнал на митницата, и му каза: върви след мене. И той остана и тръгна след него. И когато Исус седеше на трапезата в къщи, ето мнозина митари и грешници дойдоха и насядаха с него и с учениците му. Като видяха това, фарисеите рекоха на учениците: защо вашият учител яде и пие с митари и грешници? А Исус, като чу това, рече: здравите нямат нужда от лекар, а болните. Идете и се научете що значи: милост искам, а не жертва. Защото не съм дошъл да призова праведници, а грешници на покаяние. Тогава дойдоха при него Йоановите ученици и казват: защо ние и фарисеите много постим, а твоите ученици не постят? А Исус им рече: нима могат сватбарите да тъгуват, догле е с тях младоженецът? Но ще дойдат дни, когато ще им отнемат младоженеца, и тогава ще постят. И никой не кърпи вехна дреха с кърпка от небелен плат, защото ново ситото ще отдере от вехтото и задраното ще стане още по-грозно. Нито пък наливат ново вино в вехти мехове, и на кмеховете ще се спукат и виното ще изтече, и меховете ще се изхабят, но ново вино наливат в нови мехове, и ще се запази едното и другото. До тук. Може да седне. Изцелението на разслабления. За него говорят и Марко, и Лука. Ние тук виждаме и разбираме, че за да бъде един човек изцелен, трябва да му се простат греховете. И тук постоянно говориме, и постоянно говориме, и трупът е там на болина града, списъци, редове от хора, и в събота се разправяха с мене: защо аз не се моля за тия хора за изцеление? Не мога да се моля. Не мога, защото Писанието казва: който повярва и се кръсти, ще бъде спасен, а който не повярва, ще бъде осъден. Как може да искате от един осъден човек да бъде изцелен? Няма да бъде изцелен. Той трябва да повярва. И толкова ли е трудно да повярва? И толкова ли е трудно един болен, умира човек, да каже: помилвай ме, Господ. Обаче аз знам, че е трудно. Не искат да кажат. И те си въобразяват, че аз имам някаква дарба, такава като екстрасенс, отивам и ги изцелявам. Или Илия Миланов, или някой друг. Отива, полага ръце и го изцеля той, който хули Бога и който не вярва. Ето първото, което трябва да стане: прощават ти се греховете. В целия евангелски свет това нещо, когато свещеника каже: синко, прощават ти се, те не го вярват.
Когато некои с изцелително дарба каже простават и се грехат, и те не го вярват. И какво означава? Какво означава? На кого приличам? Кой е това да прощава грехове? Кой е това да прощава? Исус каза на апостоли, комуто простите греховете, простани са. И те казват, да бе, ама некой, ако е съгрешил против апостола и апостола му прости, нали, за това става дума, а не, че ще прости грехове, всичките му грехове. Всичките му грехове прощават. Ако човек се покае, изповяда греховете си и каже, съгреших, излъгах, крадах, блудствах, прелюбодействах, и апостола каже, прощават и се грехове, всичко това се прощава. А ако некой се изповяда пред свещеника и си каже греха, не ги крие, ама не ги чете по списък сутринта, а вчера имаше по благовестие същия въпрос за изповедта. Идват, казва един свещеник с един списък и почват. Готово. Ама той нито се кае за греховете си, нито съжалява, че е сгрешил, и очаква да му се простат грехове. Самият той трябва да признае, че е съгрешил, да извика, да разбере защо е парализиран, защо е болен, защо страда и да каже, съгреших, да види откъде е паднал. И тогава, сега Исус няма да каже, дойде, но сега действа чрез свещеник и служител. Като изпадаш греховете си и той каже, прощават ти се, греховете са простени. Но по принцип в евангелските среди са и против изповядането на греховете. Дали казвам нещо, което не искам да ги укорявам, но на зърчето, аз имах сън, иди кажи там, че години наред се молят да дам дарба на изцеление на пастира. Няма да му дам такава дарба. Няма да му, иди му кажи. И мен ми е неудобно, и той пастир, аз какво ще му обяснявам. Ако искат в тая църква болните да оздравяват, да изповядват греховете си един на друг и ще ги изцелявам. Отивам, аз беше сряда пълна, има някой да каже нещо, аз имам. Години наред се молите и постите Господа даде дарба на пастира. Господ ме праща да ви кажа, няма да ви даде такава дарба. Трябва, ако искате да оздравявате, изповядате се един на друг, за да оздравеете. И пастир казва, брат Петре, църквата не греши, като пости и се моли Бог да ми даде дарба на изцеление. Ма викам, няма да ти даде дарба. Знаете ли кога беше това? Преди 30 години, още не му е дал дарба на изцеление. И няма да му даде Господ, като каже, няма да му даде. Защо? Защото те не искат да се изповядат грехове. И Бог знае. И тогава той ми каза, о, те православните си изповядат грехове. Ние няма да си изповядаме грехове. А века, чакай бе, брат. Апостол Яков да не е случайно православен. Апостол Яков казва, изповядайте един други му греховете и молете се, за да се изцерите. Ама това не го е казал апостола, това го е казал Святия Дух чрез устата и чрез ръката. На апостола го е записал. И така, когато човек е изповяда греховете си, нали аз ви казах това пример с тази жена, която беше от Паркинсон бол. Само я попитах, съгрешава ли? О, съгрешава! И се разплава. Стига! Бог видя. Помолих ми се и Паркинсон изчезе. А други го усъхват, ама така, ама нали, аз се грешива, мъжа ми е виновен, аз се грешиха, ама жената е виновен. Господ иска да каже, това съм, се греши, грешник съм. И по-надолу казва за кого е дошъл, за кого е дошъл. И така, ако искаме да бъдем изцерени, трябва да поискаме Господ да ни прости греховете. А това, че хората ще кажат какво ще кажат, фарисеите, това няма никакво значение. Спомняте си за Антуанета, която колко време идваше с патерици там на Болина Ливада. Колко време идваше с патерици.
Помните ли? Да, помня. И стана пред църквата и каза, виновна съм. Разболях се, защото изневерих на мъжа си. Помните ли какво стана? Следнах от Авона и аз. И Господ ти прости греховете. Простен ти е този грех. И така, болките изчезнах. Излез и масерува пред Авона. И какво направи? Излезна, фърли патерицата и почна да търчи и да скача. Простени са греховете. Тя намери сили пред цялата църква да го изповяда. А как може другите не могат на некой да го изповяда? На най-ближния, на най-близкия си. И нещата се оправят. Обаче, гордостта пречи. Еми, трябва да избираме или авторитета и гордостта, или здравето и освобождението. И не знаете ли, че човешкият син има власт на земята да прощава греховете. И тая власт е дадена на служителите, дадена на апостолите, дадена на неговите, които той си ги избира. Даде я тая власт. Но за да знаете, че има власт, каза на разслабения. Стани, вземи постелката си, иди у дома си. Нема много, много думи, нема много, нали, ние правиме схеми сега, така ще направиме. Направим верижен пост, църквата се моли, че се молим цяла нощ и Господ ще го изцели. И сега Ваня ни каза, че там цяла нощ се молили, оня ден и се това стените са се отвърнали от нали, цяла нощ там работи това от Велика Духа студено и са кондензирали по стените. И цяла нощ се молят. И аз съм го правил. О, Господ каза, няма да я изцеля. Няма да са. Две нощи да се молиш. Няма да правиш. Докато искрено не се покая. И така помнете това, за да получим изцеление и изповядване на греховете. Криш ли греховете, може да хиляди пъти да се молят за теб, нищо не може да стане. Нищо не може да стане. Защото Бог не може да бъде излъган. Не може да бъде излъган. И народа като видя почуди се. И днес народа пак се чуди. Като стане някой изцеление, народа се чуди. И какво стана? Матей беше бирник. Евреите мразиха бирниците, а и българите много-много не ги обичат. И знаем там за един бирник, един пелин е написал какъв беше това, дето остави конете там, остави бирника в плат. Андрешко. И какъв е Андрешко? Национален герой на българите. Андрешко е човек, който не иска да си плаща консумативите, не иска да си плаща данъците и той е герой. Той е героя на България. И как може да съществува една държава без да си плащаме данъци, без да си плащаме? Какво става? Айде всички, никой няма да плаща тока. И какво стане? Какво стане тогава? Ми ще ни изключат и няма, ще вървим на свещи. Да, тук на вратата стои Божидар. Ние му дадохме пари да си плати тока, той е похарчил. И сега викаме, отрезаха тока, ами викам, толкова отрезаха тока, сега си купиш свещи и така, на свещи си. И казваш на свещи. Не може. А не може да си хитрува. Андрешко си. Това е наши национален герой Андрешко, да не плащаме нищо и да искаме само и нищо да не даваме на тая държава. Само да искаме. Давай, давай, давай. Не, къде да вземе? Нали, то трябва да се даде, да го има, да се даде и на други. И вижте, като идат там по чужбина да работят и леле, страшни данъци. Ми данъци. Данъци. Дават хората и затова ми е богата държава. И като седеше на трапезата с митъри и грешници и учениците насядаха с него, веднага дойдоха ония, които се имаха за много праведни. Вижте, той яде с грешници. Яде и пие с грешници.
И ние сме свидетели на един, аз съм свидетел на един случай в Булина, Ливада на времето. Имаше господна, става си викат братя и сестри, на този човек не трябва да му се позволя да участва в господна трапеза. Видяхме го на една сватба. На сватба седи и яде и пие с грешници. Също. Е, много праведни хора. Тие, дето правят забележката, са били много праведни. О, те много, много праведни бяха, но да не казвам колко праведни бяха. И пастира казва, айде да се помолим, как ще му завървиш на човека. Бе. Молиме се ние. Брат Деян беше пастир. И двама души дигат ръце. Един да излезе вънка, излиза. Кажи какво става. Който от вас е страдал за този човек да стане и да му забрани да не пипа от господата търпе. И той пита, има ли някой да е страдал на отшани? Да влезе другия. Какво ти е откровението? Който от вас е страдал за този човек да стане и да му запрети? Утвърждава се също. И има ли някой да е страдал за този човек на отшани? Той може да му запрети, ако е страдал за него. А другите всеки да изпитва себе си. И ето ги тук същите. Ядете и пиете с грешните. И оня човек и пастир го пише. Какво се прави на тази? Е, как бе, братовчет ми се жени ме покани на сватба, бе? Може да му откажа. Ама той е светска сватба. А каква ще да е? Има ли някаква небесна сватба? Небесната сватба не е дошла още. Отишъл съм на братовчет ми на сватба. Ау, бил си в света. Бил си. И когато фарисеите му рекоха, учителя, яде и пие с грешници, Исус като ги чу, рече, здравите имат нужда от лекар, а не болните. Болните имат нужда от лекар, а не здравите. Здравите нямат нужда от лекар, а болните. Браво, Панчо, само ти внимаваш. Той е доктор. Здравите нямат нужда от лекара, болните. Идете и се научете. Що значи милост искам, а не жертви? Защото не съм дошъл да призова праведните, а грешниците към покаяние. Милост искам, а не жертви. Спомнете си какво каза Самуил на Саул. Мислиш ли, че жертвите са толкова угодни на Бога, а не послушанието и покорството? А не послушанието и покорството, защо ти казвам, че непокорството е такъв голем грях като магиосничеството. Йоановите ученици попитаха защо Исусовите ученици не постят. Исус им отговори, нима може сватбарите да тъгуват или да постят, докле е страх младоженица. Може ли да отидеш на сватба, да седнеш там на трапези и се кажеш аз после? Какво правиш там на сватба? Не може. Не може. И така ще се веселят и няма да постят. Но ще дойде време, когато ще постят. Тогава, когато им се отнеме младоженица, тогава ще постят. Тоест, трябва да постят християните. Не ако искат, а трябва да постят. И никой не кърпи веха дреха с кърпка от небелен плат, защото новото ще отдере, ново шитото ще отдере от вехтото и здравото ще стане още по-грозно. Нито пък наливат ново вино в нови мехове. Инак меховете ще изпукат и виното ще изтече. А меховете ще се изхабят. Но ново вино наливат в нови мехове. И ще се запази едното и другото. Нито пък наливат ново вино в вехти мехове.
Когато им говореше това, началник някой се приближи до него, кланяше му се и казваше, нали, ние сме до тука. Какви са тия нови мехове? Сега ще поговорим по това въпрос, защото брат Патриков е... Ей, пак забравих. В събота видях какво става. Една сестра, Боримира, тук ли е майка й, я викат, жената още не е наясно, не е новородена, не е, дай да ги кръщаваме със Святия Дух. И казва, нашия дом са кръстени много хора и са станали пастири и пастири. Знаете каква бърхотия става? Главите на хората, когато още не са новородени, не са очистени, нямат уверен, че са простени греховете, тогава почна война. И много от вас чуха и видяха на Молина Ливала това момче, което го докараха от Банче. Момиче. Момиче е от Банче, заедно с баща си и майка. И бащата и майка ли е там, Бог го е кръстил Святия Дух, ама не го е кръстил, бе, това се търкаля по земята, а бе, това е легнало по гръб, после по очите си, това Святия Дух ли бе хора. Знаете ли защо е станало? Защо това момиче не е очистено от греховете? Ама то е младо. Не е младо. Има деца на 10 години, които вършат гнусни грехове. Или на 15, или на 20, или на 12, на колко ще е. То трябва да се освободи, да се очисти от греховете и тогава да дойде Святия Дух. Иначе, ето какво се получава. Пукат се мехове. Това означава. Меха не е очистен. Той е стар. Или заквасен. Има такива, които са заквасени с разни учения. Буддисти, методисти, дановисти. Идва да бъде кръстен Святия Дух. Знаете какво става в него? Още по-страшно. Започва духовна война в този човек. Духовна война. И затова какво трябва да стане? Първо трябва... И затова трябва меховете да са нови. Какво трябва да бъдат още? Да бъдат празни. Защото малко вино, ако има от старото вино в новия мех, като сипат новото вино, то ще прокисне. Какво значи това? Преди всичко се пазете от фарисейския клас. Преди всичко, казва Господ, пазете. Кво е това? Стария клас. Стария фарисейски клас. И тогава, когато меховете са чисти, но и празни, мека трябва да е празен, не може да има други буквуси вътре. Тогава идва новото вино. Тогава идва Святия Дух. Той трябва да се очисти главата му и вярата му от всички лъжи, боклуци, от светски истории, светски такива теории, учения, всичко това трябва да се очисти и тогава ще дойде Святия Дух. Това е новото вино. Новото вино е Божия Святия Дух. И той изпълва този човек и започва да действа. Но първо трябва да се очисти. Как? Покаяние. Изповед. Едно по едно. Господи, това сгреши. От малко дете. Това, моля ти се прости. И тогава Бог ти дава увереност, ти чувстваш, усещаш, че си ти простени грехове. Че си ти простени греховете. И настава мир в душата ти, тогава може и искам и това да запомните, защото ние се... Ами аз имам Святия Дух. Не може да има Святия Дух. Святия Дух е Бог. Ама писано е. Къде е писано? Писано е в Ефесяните. И какво пише там? Имате ли Святия Дух? Така ли пише? Или пише, приехте ли Святия Дух? Или приехте ли? Как? Като Господар, като Бог. Святия Дух е трето лице на Божеството. Той е Бог. И трябва да го приемем като Бог, като ръководител. И сега Боримиро ме пита, добре де, кой му изобличава мене? Боримиро, ти грешиш. Бог не ме изобличава. Господ е дал на всеки кръстен във вода човек, ангел, Господен.
Обаче евангелистите не говорят за този ангел. Мълчат. Ама Исус говори. Помните ли? Гледайте да не презрете някои от тия малките, защото техните ангели винаги гледат лицето на Бога. Техните ангели, когато ги презрете, Господ ще каже, това ангел ще каже, Господи, видя ли го това презира моя човек, дето аз го пазя. И какво ще стане? Ще му се лекне същото и на него. Гледайте да не презрете Кут, Сакат, Синомах, Хром и така нататък. И той ангел се нарича съвест. И той ти говори, не пипай, това е чуждо. Не пипай, това е чуждо. А когато сме ние в греховете си, много хора се заблуждават и оттам идва, нали, някои хора казват, аз знам кога Святия Дух ме напусна. И той знае кога. Когато е извършен смъртен грех. И Святия Дух не може да седи, да присъства, да бъде в човек, който върши смъртни грехове. Защо? Защото на мен ми е казал, че греха вони. Греха вони и той не може да присъства там, където има воня. Защото е свят. Защото е свят. И кръщението в Святия Дух е за служение, запомнете го, не за спасение. И те проповядни казват, който не говори език, не е спасен. Това е лъжа. Много хора, които говорят език, се забудат в ада. И аз знам такива, които се отидаха, за които Святия Дух ми каза, не може да влезе в небесно царство. Аз говорих език. Защото то е за служение, то не е за спасение. Иначе се получава Исус Христос плюс. Нали, едни проповядват, че който не дава десятък, няма да влезе в небесното царство. Те проповядват Исус Христос плюс десятък. Другите казват, който не говори езици, няма да влезе в небесното царство. Исус Христос плюс говори на езици. Няма такова нещо. Достатъчен е Господ Исус Христос за спасението на целия свят. Неговата жертва е достатъчна. Спасяваме се само чрез вяра по благодат. А делата са следствие от спасението. Те трябва да доказват, че си спасен. Защото много хора казват, аз съм спасен. И ме питат, ти спасен ли? Ако си спасен, тия дела трябва да следват. Делата трябва да следват, които Господ ги изисква. Кои си тия дела? Гладен бек, нахраних се. Бод бек, обухте. Гол бек, облякохте. Тъмница бек, походите. Болен бек, посетихте. И аз попитах един ден, има ли на Бачо Киро сте 100 души святоци? Има ли някой от вас да е посетил някой затворник? Няма. Няма. Има ли между вас хора, които посещават болни? 5-6 души, дигат от това. 5-6 души, от 100. И Исус ще ви каже, болен бех, ама вие не ме посетих. Ама немах време, Господи. Немах време. Ами гладен бех, ама не ме нахраните. Ама не ми стигаха парите за консумативите и така събирах пари за къща, па после за вила, па после за кола и така. Все не ми оставаха средства и пари. И така необходимо е да станем едни нови мехове и да се очистиме от стария квас. От всичкия този стар квас, който са ни заквасвали по разни фалшиви учения. Ние виждаме колко е трудно, аз ви казвам, нали, от опит ви казвам, дановис, нямам живота си, който да се е покаял. Дановис, който е приел лъжата на Петър Дънов, че се е прародил миналия си живот, всички са били князе, царе, не знам какви и никой не е бил говедарен овчар. Тия хора не могат да се покажат. Защо? Те са вързани, те са обладани вече от такива окултни духове, защото
Учението на Дънов е окултно учение. Още той има една Библия, дебела колкото нашите Библии. На първите страни пише съвети към окултните ученици. Окултно учение. И тия окултни учения се заквасват, вързват се с такива духове, ти не можеш да се освободиш, освен ако не пожелаеш и не се откажеш. С Пламен бехме в Лион с един такъв ученик на Дънов. Той е приел и Висарион, защото Висарион пропадва същото от Русия като Петър Дънов. Почнахме от вечерта да говорим около 5-6 часа, до сутринта, до 6 часа се разправяхме с него. И ние му цитираме само стихове от Словото, той се опитва да доказва, накрая капитулира и вика: разбрах, че сте вие, че вие сте в истината, но аз не мога да се освобода и да се откажа. И ми се обаждал от Лион: брат Петър, може ли се ожена за жена, която не обичам? И викам: не е редно да се жени за жена, която за пари ли, за какво се жени за нея? Абе, просто не я обичам. И аз казвам: аз няма се жена за жена, която не обичам. Добре, благодаря ти. И той казал на жена си: Петър Велев, каза да се разведем, защото аз не те обичам. И е много вярваш и пости по цели може. Петър Велев вика, каза да се разведем, защото аз вече не те обичам. И тя ми се обажда. Викам: защо? Защото като дошъл в България, срещнал една жена, която била неговото ребро. Точно неговото ребро и трябва да си зарежи жената. А знаете ли какво казва учителя Петър Дънов и Висарион? Няма прелюбодейство, няма блудство. Това е разнообразие в любовта. Да не би, ако срещнете такива, да знаете какво са приели. И сега тия хора ги викат некъде и викат: давай сега да се молиме Бог да те кръсти, Святия Дух. Знаете ли какво стане? Бъркотия. И аз познавам такива хора, които си отидаха, които се оказа накрая, че идваха на Бачо Киро две сестри, едната е Стир, се казваше, и после оказа, че са дъновисти. Затова трябва да се очистиме от тоя квас. Ако имате нещо да кажете за тия стихове тук нещо, защото аз не съм казал стих по стих. Каква е връзката на стари нови мехове с стар нов човек и вътрешен външен човек? Има някаква връзка и това са различни неща. Кое е стария и новия човек? Стария човек те е по измамикълните страсти, а новия всеки ден се обновява. Има ли връзка с това новия мех? Има ли връзка? Да. И има вътрешен и външен човек по на друго место. Не, това е друго нещо. Това е друго нещо, защото вътрешният човек си клее по измамителни страсти и е невъзможно въобще в който и да е човек да се налее това ново вино, защото във всеки човек, колкото и да е, апостол Павел говори за себе си: покая нас човек, кой ще ме освободи от това. Така че няма такъв светец, който да не е останало нищо от стария човек в него. Това е една духовна война и духовна борба. Винаги ни се предлага да откраднем или да не откраднем, да лъже свидетелство и да не лъжете. Питат ни предсъдите и ние трябва да вземем решение. И когато надделява в нас решението да говорим истината, да вършим правдата, да не грешим, тогава новия човек се усилва. А когато взимаме решение да хитруваме, да лъжем, да мажем, тогава стария човек се усилва в нас. Той става по-силен.
Кога ще се отслободи напълно от този стар човек? Когато преминем от тая земя, защото тая плът е грешна и тя винаги бута човека да направи нещо, да съгреши. И тогава, когато излее тая кожа, дето казва апостол Павел, тогава се освобождава новия човек и отива при Бога и тогава се освобождава от тия страсти, защото умреният човек вече не го интересува нито пиене, нито ядане, нито пари, нито банки, нито слава, нито жени, нито мъже. Интересува го умреният. Нищо не го интересува. И затова ние се препоръчва да умрем за този свят. И колко по-бързо умрем за този свят, толкова повече се доближим до Бога. Но ние не можем да умрем, защото се заплитаме, искаме да оправим света, а не може да го оправим, но въпреки това се надяваме, че ние можем да го оправим. Като гласуваме за това, като подкрепим оне, като това го величаваме, като оне го хулиме и си мислиме, че оправим света. Нема да го оправим, не може. Целият свят лъжи в лукавия. Какво трябва да правим? Да бегаме за душите си като Йов. Бягай, Лоте, за душата си. И не се обръща и назад, като жената на Лот. Библията е пълна с такива примери, когато човека слуша Бога и му е добре, и не слуша Бога и пати, както вика народ. Тук е за новите ученици, говори за ученици на Христос, че те трябва да бъдат нови души и той избра точно такива хора. Моряци, рибари, вървете след мен. Или отиде в царския дворец да каже на Ирод, върви след мен, или на тия първосвещениците, вървете след мен, защото те не могат и да тръгнат. Те, така и днеска, няма да ни изслуша човек, който много знае за себе си, който е много учен. Ето аз съм видел, казвал съм много пъти за Шабдар Драгойчев. Много учен човек, направил е 3600 операции на сърца. Голяма слава, от които 3400 са сполучливи. И чрез него Бог е помогнал на тия хора да им се удължи живота. Обаче, когато му се каза, че изцелението може да стане само в името на Господ Исус Христос, той казва не. Съгласен съм да се молим, но в името на Бахай. Нема да стане в името на Бахай. Защо той не иска да го? Защото е много учен и много знае. И той има Библията и така нататък. Аз вика, имам Библия, аз чета Библия. Защо? Защото славата му пречи. Нема, ето той е стар мех. Не иска да приеме, не може да го приеме. Не може да го приеме. И за това ни изпреварват. И аз ви казвам, питаме там един, как се казваш от доктор Лон Кодише, един брат. Абе, брат Петре, защо се получава така, бе? Стари вярващи, молиме се, не се получава изцерене. Некой сега повярва и получава изцерене. Еми, защото той повярва, бе, брата. Старите не вярват. Е, как не вярват, да е? Нали цял живот ходим на църква? Ама вие ходите на църква, но аз като ви кажа това да повярват, ти казва, бе, кой си ти, бе? Ти ли ще ми кажа? Ти ли ще ми кажа? Ти знаеш ли, че аз съм завършил Еди Коси, колкото си завършил. И не се получава. Това са старите мехове, които вече са напълнени с различни учения и да му говорите на него, че бъркат маса хора. Свидетели сме, доктори по богословие, му казвам, бъркаш бе човек, нема бе. А Исус Христос нема братя бе. Не, аз съм изследвал писанието и знам. Ама под проклятие си бе, аз съм доктор по богословие. Е, колкото си доктор по богословие? Какво като си доктор по богословие? Заблуждаваш се, пастири, един човек свидетел. Слава пастири проповядват, момчета, няма да бъдете освободени. Докато проповяда, че Исус Христос има четирима брати и некои сестри ги е родила майка. Ние сме изследвали писанията и знаем. И знаем.
И Димчо вика, добре, знаете, ама сега ви мъчат дяволи, ви газат по цели нощи и никой не може да ви освободи. За да бъдете освободени, съгласни и се да кажете, Господи, ние може да сме се заблуждавали, отричаме се от проповядването на това нещо, че ти имаш брат. И той ще ви каже какво казах. Не, не може да го каже. До 2 часа се разправяхме през нощта. Димчо пали да се ходи. Не могат да го приемат. Ако тия хора бяха обикновени хорица, нали, да ги хванеме от църквата или от православна, или която и да им кажем това нещо, но проблем, той е проблем, православната църква и католическата, няма там проблем. Те всички вярват, че Исус е единственият. Ама пише първороден. Е, колкото пише първороден? Винаги, когато се ражда първия, пише първороден. Независимо от това дали има втори и трети. Може само да един, той пак е първороден. Той пак е първороден. Пише първороден. Това са вече стари мехове, които не приемат истината, залъгани са, приели са някакъв оцет в своя мех и той оцет кисва евангелската истина. И тя не дава плод. Казвайте, Панчо, ти има да кажеш. Не, добре. Добре. Кажи, да ви питам нещо. В началото има един стих. В началото има един стих. И като видя вярата им, рече, да изай, че го прощавате се греховете, това ме е интересува. И тя тяхната вяра. Да, на тия, които това... Които го носят. И ето доведаха при него един разславен, сложен на постелка. И като вяда Исус вярата им, каза на разславене. От тук разбираме, че вярата на приятеля на разславене може да подейства за изцерението. Вярата на майката за изцерение на дъщерята. Вярата на бащата и на майката за изцерение на сина. Има много случаи. Като вида вярата на бащата, иди си, син ти е жив. Помниш ли се, нали? Дето го тръща на земята. Една жена ходеше по него, не е редно да взема хляба от децата, да го дам на кучета. Да, господин, и кученцата се хранат от трохите, които падат от трапезата на децата. Жено, голема е вярата ти, иди си, дъщеря ти е здрава. Дъщеря ти беше обладана. Ето, поради вярата на майката, поради вярата на бащата, поради вярата на приятели. Защото той, който дълго е страдал, дълго време е болен, вярата му е оскудяла. Той се е надял, надял, надял и вярата му е оскудяла. И трябва ние да го посетим и затова казва, болен бек и не ме посетихте. А ние трябва да ги издирваме тия хора, да ги посещаваме и да се молиме за техното спасени и царени. Така, сега ще се молим. Тук има две бележки. Брати и сестри, подкрепете ме в молитва Бог да премахне силните болки в белия дроб. Бог да ви благослови, брат, в Господа. Димитър и Ярче за изгледане на очите, зъбите и устата кухина. Амин. Братка, се моли да си изповядам. Може. Пред църквата. Преди 4 дена беха ми купили едно радио и то стана така, че 7-8 изгоре. И аз резервирах колегата, който го сменям. Предполагам, че той го е изгорял. И това е така, защото никой не може... кой друг? Кой друг? И съжалявам, и много се извинявам да ми прости Господ, като почнах да креща и да викам, ако ти си го изгорял радиото, да ти изсъхнат ръцете. Това... Е, за едно радио.
Те са много повече. И то е до тук ми дойде. Ма не може да кълнем, бе, да ни изсъкна, му изсъкна да ръцете за едно радио. И то строше го радио. Добре, изповядва с Господа ти простей. Амин, Господа му прости. Амин. Добре. За Георги да се помолим за здраве, сила, вечен живот и нова работа, ако е Божията воля. За Митко, Бог да го откаже. Не може да го откаже, той трябва да се откаже от цигари. Бог да го освободи от цигари. Но той трябва да иска. Митко трябва да дойде тук, да седне, да иска да... и тогава Бог ще го освободи. Може. Моята племеничка, ходи там в НДК-то и два дека в голем евангелизатор, бутная на земята, тя се изтъркаля, да блоткаря цигарите. И нищо. И колкото пана на земята, нищо. Ходи при други, молиха се, нищо. И този ден отивам при нея, какво става цигарите? А ми вика, о, крах цигарите, пърли. Може, ами може. Значи трябва да направиш усилие. Да се молиш, ама и усилие, а не Господи, освободи го от цигарите и си папкаш. И как да те освободи? Цигарите трябва да се изфърват от къщи, да нема цигари в къщи. Ах, къде си. Да се помолим за изцелението от кашница на Мария. Амин. И ако има други, казвайте, ако не, да се изправим. Кажи, какво сте тези? Да живеем в същото. Останалите съм предо по различни такива конференции и по разни такива събирания на... Това е тие, където искат да са богати. А проспериращите християни? Да, проспериращите. Даже имам и някакви книги, касети. Изслужил съм и сигурно има още за нещо. Изхвърли. Изхвърли ги, това е лъжливо учение. Някакъв друг момент такъв, който след това ще направиш, ще спечелиш, но това ще направиш и сема лъжи. Само ми Бог да му освободил. Ама трябва да очистиш дома си. Това е фалшиво учение, да знаеш. Това го установих. Аз знам, че е фалшиво, но установих, че съм сън. Мъкнал да ги неща и има нещо, което му дай на област. Да, да, кажи, кажи. Да се помоли за сина ми, ако може. Така, как се казва, че ми за... Тоньо. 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 Це като цвет. Тоньо. Тоньо. Да, Тоньо. Да. Тоньо. Добре. И за нас да се помолим. Се молиме Господ да го развържи, да го освободи, защото се е отклонил. Кажи, брат. Сега, аз съм да дам... Ела. Кажи какво е. Няма, ти тук бъде да дадам. Да, не бой се, кажи. Значи, искам само едно си да доживая, да се свобода от един малко порок. Кво е това порок? Алкохол? Алкохол, глупости и там някакви други... И искаш? Да, едва не, това ми е много опасно. Дома имаш ли алкохол? Не, слава Бог. Слава Богу, не беше. Къде го намираш? Не, бе, от глупости и си намеря работа. И това е, това... Ама не можеш ти, като идеш пиян, там няма да те вземат на работа. Разбира се. Ако говориш и то идеш, си пиян, как да те вземат? Да, това искам. Но добре, ти ако си имаш бизнесмен нещо и дойдеш пияни хора и ти казват, може ли да ни приемеш на работа? О, не, човек. Да, трябва да направиш усилия. Как се казваш? Борис. Бори се, Бог ще ти помогне, но ти трябва да направиш усилие. Да, се помогне да бори. Да, постарай се. И бегай от алкохол. Бягай, спасявай се. Да, да. Много трова. Добре, добре. Бог да... Бори се. Ами да се изправи. И се лази се помоги. Също така. Докато се молиме, аз се моля за глави, за уши, слагайте ръката на болното място. Се молиме.
за Цонио, за Димитър и тук ще ги видим и когато... Борис. За Борис. Пишете си имената, когато, за да може да знаем за кой, за Георги. И за тая сестра, която има проблеми с кашлицата, Мария. Аз сама съм. Вие сама. Да. Може ли да кажа две думи? Кажи. Петре. Искам прошка от Бога и от тебе и от църквата. За това, че съм говорила, каквото съм говорила преди години, преди много години след смъртта на майка ми. Искам да се помолите да ми прости. Да ми простите и да се помолите за мене, за здраве и за живота. Добре, щом се каеш. Но трябва да внимаваш за напред да не говориш, защото като говориш против църквата, ти говориш против съпругата на Исус. Не дай да мислиш, че това е нещо дребно. Трябва да го осъзнаеш това, защото без църква няма християнин. Без църква къв е това християнин? Християнин, който не ходи на църква, и не признава църквата, не е никакъв християнин. Може да знае Библията на Исус. Защото това е наредено от Бога, да се събираме, да се молиме, да бъдем едно Христово тяло и така нататък. Да. И сега, няма да слушаш такива учители, нали, че само те, само педесятни, само православните, само баптисти, няма само. Нема само, защото всички сме войници на една Христова армия. Една Христова армия с различни поделения. И така ще почиташ и уважаваш всички християни. Православни, католици, баптисти, методисти, какви ще да са. И адвентисти, макар че при тях има и ерес. Отклонение в ерес. Но пак вярват, надяват се на Бога и така. Но еретици не. Ако имаш връзка с еретици, дановисти, яховисти, бахаисти, мормони, трябва да скъсаш връзката. Искам да кажа и нещо, не знам дали е редно тук пред събранието да кажа, че нали се за книгите се говори, за това също, че съм изнесла книги Божии за Бога, също се кае за това нещо. Ви сега, ти трябва да отидеш, когато ти казахме, че трябва да си очистиш къщата. Ради ти предложи да ти очисти къщата и да ти войдише къщата, като им дадеш едната стая и те ще ти плащат наем, а ти ще живееш в другата стая, обаче ти каза, че това ти е съкровището, книгите. И отиде при един пожарникар, помниш ли, който е приятел на баща ти и той ти е казал, тия цигани ги изгони. И ти го направи. И сега моя съвет е да отидеш при същия пожарникар и да му кажеш, имам проблем сега с тая наемателка, моля ти се, ела да ми помогнеш. Защото тя не е циганка, а е българка. Така ли, българка? Не, тя също е циганка. Също е циганка? Турска циганка. Еми, какво да правим се? Но това зависи вече от вярата. Ама зависи от вярата, ония хора са вярващи, ти не ги приема, отпърли ги, сега приемаш тая, която те лъже и която те ограбва. Ама понеже той е пожарникар и полицай там, иди при него, помогни ми сега да се справя с тази жена. Води си тук приятели, не плаща нищо и какво превръща дома ти? Какво превръща дома? Не знам. Не знам. Ти не ни слушаш, когато ти говорим, ти си караш как си знаеш. Това не мога да кажа. Ето го Димчо ти каза, имаме камиони, ще ти очистим къща и ще изтвърлиме тия буклуци. Не, това е моето съкровище. Ето ти сега съкровище. Помниш ли какво каза ти, че Господ, не Господ, а Свети Иван Рилски и Света Богородица са ти се явили и са ти казали, не дай да стъпваш в това евангелско сборище, защото е пълно с прелюбодеи и прелюбодейци. Помниш, когато каза тази лъжа? Аз съм го забрал, но той го е запомнил. Майко ще каже, само да не кажеш, че не е верно. Ти на мене ми го каза. На мене ми го каза. И на него си го каза. Ще шибне Господ и ще видиш едни прелюбодейци.
Помниш ли го ти? А сега ние какво четеме? Защо е дошъл Господ? За здравите или за болните? За болните. Ама свети Иван Релски писал в... Ама той пише, аз знам, не го четахме, пише, че какво пише? Бъдете строги, не строги, а почне. Безпощадни. Безпощадни, да изопличавате греха. А не да галите хора. Безпощадни да изопличавате греха. А това да говориш за братята ти, за които Исус е умрял, милиони братя и сестри, евангелисти, за тех е умрял Исус и ти казваш, те са сборище, не са. Кой ти каза, че са сборище? Това е измислено. Не може свети Иван Рилски да говори за евангелски църкви са сборище. Не може света Богородица да каже, това е сборище. Не може, това го казват някои комунисти. И аз ти кажа, кой го казва. Може в моята... Ама от тебе. От мене. Аз ти каза, пише един такъв Борисов и се казва в някое списание там... Сборище на фанатици. Евангелските църкви били сборища на фанатици. И ти, те ги слушаш, те ги четеш и ги повтараш. Добре, радваме се, че се каеш. Дай Боже, Господ да те докосне, но ти трябва да си наясно по това. Нема да говориш против православни, против евангелисти, против католици, против не е твоя работа. Защото устата, знаеш ли какво говорят? Против тебе, твоите уста, моите против мен и на всеки така, когато почваме да съдим и други. Добре, ще се молим за Бойка, Господ да отвори врата и да я освободи от тая. Как ти излага тая преза квартиран? Тя Веска я прати. А? Веска ми се обади. Коя Веска? Коя? Веска. Веска. Веса. Веска слябата. Не, тя някаква друга Веска. Не, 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 тая весела, не весела. Веска сляпата каза. Да. Веска сляпата? Да. И тя откъде я знае тази? Нейна втора братовчетка дойде. Втора брат. Доведе. Добре. Да. Тя ме предупреди, че тя имала големи проблеми с наематели и че и аз мога да имам. И ми каза и за сина и че бил... Тя те предупреди, че наемателите имат проблем с нея. Не, че тя имала големи проблеми с наематели и че тя не ги иска в къщата си. Ти ако искаш, вика ги приеми. А, ти ако искаш, вземи също. Да, и после ми каза, аз те дойдоха, аз обещах и ми каза, че сина е бил наркоман, което и аз после не исках да я приема. Ти, той е висе, а тя не е виновна, че сина е наркоман. Но тя настояваше и казва, аз ти обеща, багаже, аз съм взела кола, багажа е натоварен, аз пътувам за тебе. О, ами тя е нахална, как да. без да си ѝ разрешила, тя е на... Да, така. Земала багажа идва при тебе. Добре, се молим, но използвай го, той е там приятел на баща ти, да отиде там и да ги... Смъбрено, сега е зима, не мога да ги изгониш. Той е... Ами, кой е виновен сега? Не ни слушаш нас, слушаш хората и после Оле. Краката са ми зле, болят. Ще се молим, нищо друго не мога да ли. Да. Не мога да се караме, т.е. зимата не мога да ги свърлиш. Да. Господи, слава да бъде името ти, благодариме ти и за тази вечер, благодариме ти, Господи. Знаеме, че си тука, изпълняваш своето обещание винаги. Ти си винаги верен, ние сме неверни. И затова те молиме сега да минеш от глава на глава, от сърце на сърце, да ни очистиш от греховете. Молиме ти, Душе Святи, със силата на изцелението, да минеш от всеки, при всяка душа, при всеки човек и каквато болка и страдание има, да го разбереш, освободиш и изцелиш. Молиме те, изцели Димитър Ярчев. Изцери очите му, изцери зъбите му, изцери устната му кухина. Милост, Господи, изцери тази сестра. Да премахне силните болки в белия дроб. Изцери, Господи, белия дроб. Ние знаем, че ти изцеляваш и бел дроб, и черен дроб, и всички
други органи и системи. Молиме те за сестра Мария, тя е между нас тук, освободи от кашлица. Освободи и цери гърлото й, и цери Господи тялото й и освободи от тая кашлица. Молиме те за Георги, помилвай го Господи и дай му съвършено здраве. Молиме те да промислиш и за работа по Твоята воля. Също те молиме за Митко. Господи, отклони и освободи го от цигарите. Молиме те за Борис, развържи го демона на алкохола. Той иска да се промени, но няма сили. Вързан е от този демон на алкохола и ние те молиме да го развържиш и освободиш. И да му помогнеш и да му дадеш сили да се съпротивлява. Душе святи със силата на изцелението, сега те молиме, изцелявай, премахвай главоболия. Изцелявай високо и ниско кръвно налягане. Изцелявай диабет. Изцелявай панкреаси. Изцелявай, Господи, бели и черни дробове. Изцелявай жлъчки. Изцелявай домашни заболявани. Изцелявай болки по отделителната система. Изцелявай кости и стави. Изцелявай генетали. Изцелявай кожни болести. Сега те молиме за Твоя раб Цоньо. Господи, молиме те, чуй молитвите на майката. Молиме те, Господи, Той е пленен от лукавите сили на този свят. Помогни му, помогни му като блудния син да се свести, да се опомни. Ти променя сърца и вътрешности и можеш да говориш на сън в нощно видение, чрез обстоятелствата. И този човек да свести, да се опомни и да се върне при майка си и в църквата си. Господи, прати ангела си да го пази и да го изобличава. Молиме те, Господи, ако само направили магия, или заклинание, или вързан по един или друг начин от окултисти, моля те да го развърш и да разкъсаш веригите, връзките на магиосници, да ги направиш нищожни и да го освободиш. Чрез силата на Святия Божий Дух, в името на Отца, Син и Святия Дух, ви заповядваме магиоснически духове да напуснете духа, душата и тялото на Цоньо, да напуснете живота му и да отидете там, където Господ ви е определил място. В името на Исус напускайте душата му, махайте се от ума и от волята му, освободете волята му. Господи, развържи го, освободи го и цели го и върни го при майка му и в църквата. Господи, смили се за Цоньо. Моля те, прати ангелите си да воюват срещу магиосническите духове. Слава да бъде на името ти. Благодариме ти, молиме ти сега, Господи, за Валентина. Ние ти благодарим за подобрението, но тя не се смирява, продължава да философства, да говори. Много говори, много греши и ние те молиме, бъди милостив към нея, помогни да се изправи на краката си, да може да само обслужва. Благодарим ти за подобрението, че сяда, но те молиме за пълно изцеление. Молиме ти за пълно изцеление на брат Васил. Изцели го, благодарим ти за подобрението, за това, че започва да се храни. Господи Исусе, молим ти за Румяна, благодарим ти, че операцията на крака е сполучлива, тя ходи вече, но има някакъв проблем с очите, изведнъж зрението е намаляло, не знаем причината и те молим, ако срещу нея също се вършат магиотнически, сатанински дела, ние те молим да разрушиш делата на магиотниците, да я опазиш и да я освободиш, Господи. Сине Давидов, развържи, освободи и цари. Молиме те, Господи, за всички Твои люде. Молиме те за Мартин в Студена. Господи, моля те да му говориш да изчисти библиотеката си от всичко онова, което те оскърбява.
Ние ти благодарим, че го посети с много голяма сила. Дома беше изпълнен с твоята сила, но не се получи изцерени. Той има проблеми с краката. Изправя се, но не може да ходи. Краката му треперат, ръцете му треперат. Претърпяла е страшна катастрофа с този плек. Но аз знам, че ти можеш да изцериш и краката и ръцете му, да можеш да самообслужва. Изцери го, Господи! Той много неща изповяда, но явно нещо още крие. Сили му дай да го изправя и остави. Чуй молитвите на майка му, Господи. Тя е добра душичка. Моли се, смирена, кротко уповава на Тебе. Амин. Благослови този дом и цари този човек. Молим Те за такива болни. Молим Те за Кристина на Розалия. Развържи я и цари я. Да настане мир и в нейния дом. Молим Те за Кристина и за Емилия. Развържи ги, освободи ги, Господи, помилвай ги. Мило за Ели, Господи, и цария съвършено здраве и дай. Моля Те да я освободиш и да я развържиш и да я цариш, да промислиш за бъдещето й. Молим Те, Господи, да изпратиш насреща и човек, който да създадат семейство и да създадат деца и семейство. Нека бъде Твоята воля в нейния живот. Помилвай ги, Господи. Смили се над нас, мини от човек на човек, помилвай ни, благослови ни да си отидем от тук с Твоята сила и с Твоята благодат. Благодарим Ти, Господи, молим Ти за бащата на брат Иво, изцери го, помилвай го, развържи го и дай пълна победа и царени. Господи, помилвай ни, слаба да бъде на името Ти. Благослови свещеници, пастири, учители, наставници, Господи, презвитери, които разпръскват, разпространяват Евангелието и уния, които разнасят Библия, Евангелие из България и по целия свят. Пази ги, помагай. Молим Те, Господи, за уния, които са преследвани в Египет, в Сирия, избиват ги, вразуми ги тия управници, не знаят какво искат, няма да постигнат нищо, защото Ти си казал чрез пророка. Йерусалим ще бъде възстановен както си беше. Израел ще бъде възстановен както си беше. Това си Ти, Твореца на Вселената и всичката им сила ще отиде назад върху главите им на тия, които посягат на Израел. Слава да бъде нивито Ти. Всичките им хитри, лукави планове разруши и разобличи, Господи. Молиме Ти за България, Господи, опази страната ни от тия нечестивци, които искат да въвеждат трети пол и не знам какви други гнусоти. Моля Те да ги разкриш, да ги изобличаваш. И не допускай, Господи, да попадне България под проклятие и да станеме като Содом и Гомор. Смили се на страната ни, спомни си за мъчениците, българи, които са били избити заради вярата. Моля Те, Господи, спомни се на кръвта им и защити България от тия нечестивци. Слава да бъде на името Ти. Господи, помилвай ни, благослови домовете ни, благослови родовете ни. Молим Те за всички наши роднини, там където са, помагай им, пази ги, ръководи ги, Господи. И сега всички заедно желаем да Ти се помолим с молитвата, с която Твоя сил ни е научил, да се молим и като се молим да казваме. Отче наш, който си на небесата, да се святи името Твое, да дойде царството Твое, да бъде волята Твоя, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай го нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвеждай в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата во веки веков. Амин. Вярно в един Бог Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Иисус Христос, Сина Божия,
единородния, който е родено от Отца, преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен, Бог истинен, роден, несътворен, единосъщен с Отца и чрез Словото всичко е станало, който заради нас човеците и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплъти в Духа Святи и дева Мария и стана човек и бе растна за нас при Понтия Пилата и страда и бе погребан и възкръсна в третия ден според Писанията и се възнесе на небесата и седи отдясно на Отца и пак ще дойде със слава да съди живи и мъртви и царството му не ще има край. И Духът Святия, Господа, живоговорящия, който от Отца изхожда, когото се похвалиме и пославаме на равност Отца и Сина, и който е говорил чрез пророците, една свята, вселенска и апостолска църква, изповядваме на крещение за отпущаване на греховете, чакам възкресението на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Така, може да седнете, ако има рождения и откровения. За това му, за алкохола, почна да се молиш. Ето го там момчето за алкохола. Слушай. Ама за него ли беше, за друг ли? Както я виждам, една такава малка питка кашкавал, една четвърт отрезана. Това виждам. Кръгла питка, че една четвърт отрезана. Няма като кашкавал. Може ли часовни да е? Не, не е часовни. Не е часовни. Виждам го като кашкавал, тире да ги продава. Една четвърт е отрезана. Не знам какво значи кашкавал. Как беше? Цон? Цон. Цоньо? Цоньо. Да. Един такъв прозорец и пердетата така се потъгъл дръпнати. Но отворен прозорец? Не, прозорец е затворен, пердетата горе са събрани, долу дръпнати. Като по триъгълник и аз се видим съм стая, от към стаята погледа. Има ли светлина? Като са дръпнати. Горе събрани, долу дръпнати. Не беше тъмнина всеки случай, ама не беше и слънце. Един брак, средно. За Цоньо имам улично куче, върви. Улично куче. За Валентина за момент се мерна един душ, чиста вода върху женска глава с тъмна коса. Най-боже ние, защото има нужда от ние. За сестра Румяна. Чуда се, ама я се чудих, ама чувам. Не друго, а други учения. Кой? Сестра Руми. И аз се чуда, само това го чувам, това го изповядвам. Казвай го, няма проблем. Други учения. Тя не приема други учения, но ще изкажа какво. Чуй молитвата на майка му. Някакъв болен беше, чуй молитвата на майка му. И виждам една така, доста така дебела, се свети. Майката се моли за него, но не може, трябва. Такъв човек, който е закъсал, който няма изход, трябва да изхвана всичко, да изхвърли и родините също. Когато има един човек и да не казвам какви мърсоти, отваряме една книга вътре, да не го несе такива, не се дори думи. И това се има в къща на християните. Мърсоти вътре. Когато каза за всички нас благословени Господи, просто почувства така благодателни. За бащата на брат Иво, за момент видях една бъчва, ама отсекъде е затворена, не видях и канелка. За момент така една бъчва. Има ли се? Спряла е? Спряла. Цигарите, ако какво? Когато каза за Ерусалим, не разбрах за какво точно Ерусалим, обаче някъде е записано град на великия цар. Така е. Абе, подготвят страшна война там, дали изпърши гледа.
и чедат голем бой с управяло. Пробват от къде ще може да се да покажеш. Да направим. Абе, за третия пол, значи, как избяга това? За страните, които са прели трети пол, масови и големи морове ще има такова. И бесни. Панчо, тави. За Георги виждам Георги, изтога ли си? Военна машина. МТЛБ се казва. Такава верижна военна машина. Войник, те иска Господ да те прави войник. За бойка, за изтерение, покаяние и други там проблеми. Виждам един циркуляр, който реже дъска или плоскост. Има и такива маси, на които се слагат дървените плоскости с циркуляри. Като се пусне и едно метално колело. Трябва да отрежеш много неща от себе си и да ги хвърлиш. Да ги отрежеш, нето си ги разплатила. За тази сестра, която е с кашлицата, аз много пъти съм го казвал, но и сега ще го кажа. Кашлицата е очистителен процес. Молитва и пост. И внимавайте какво ядете. И да не аз запушвам кашлицата, да продължаваме. Напротив, трябва да се изчисти всичко това със секрети, както хремата, така и кашлицата. Бог го е направил това. Не сме го направили. Ние сме виновни, че се задръстваме. Колите, като минат 15 000 км, сменят маслото. И ние трябва да се очистваме, пост и молитва. Наистина при поста и свалят. Не, поста намалява тия секрети и ги резорбира ги и по-бързо минава кашлица. Ако продължаваме да си ядеме, ще кашляме 6 месеца. Изцерение на различни болести. Бетоногоръкачка, камион, работа. Има едни камиони, Миксер, които въртат... Миксер? Да, докато пренесат от главния център до строежа. Да, да. Бетона върват и се върти. Това е такъв бетоно, камион, виждам, бетоно, който върти отзад. Съда. За Тоня, както казах, виждам сиво такова куче улично, не много голямо, върви си кучето, нищо друго не прави. Ами дух е това. Това е дух, който го води. Може да е някакъв палаш, някой зад това куче. Ако че отива да хване заяка или сърната, ама за това куче има някой човек, който се стара да го плени там. Да. Молете се и вие, ние се молим за Цоним, Господ да го защити и опаси. За Валентина. Да. Валентина. Виждаме едно кръщало. Точно! Ама сега ще го кажа. Не спира. Не спира. Христина. Едно прасе голямо. Розово прасе. Голямо. Може би 100 кила. На сестра Розария. Да, да. За Христина Розария. Така. Да си отидеме спокойни по домовете. Ето като входа стои един кон и върху него една полицайка от униформа. Полицайка ни пазва да се прибере живи здрави. Да, наистина. Бяла риза с връзка, с фуражка, с всичко. Да, те са такива парадните им униформи са много. За Израел.
И дрел е тежък камък и който го повдигне ще се изкиляви. За защита на България виждаме една катюша. Но не стреля, само стои. Така, ще ви помоля сега, ние трябва да отидем при Валентина, оттам при Васко. И затова няма време. Ако има хора, които искат да бъдат помазани, имаш и масло да помазат. Брат, Тодор ще ви помазва, нямам никакво време, извинявайте. Ще ходим пред тия хора и после се прибираме след 12.